Здравейте хора, елате с мен да си оправя вечерната рутина. Тъй като вече съм се облякал, защото тотално забравих да снимам. Малко ми е момчешки това, защото това нещо. Клина ми е на някакви... Не мога да кажа какво. И се учам да си изтъркам зъбите. Да. И нека да отидем. Ще включа когато отида там. Вече сме тук. Вземам си читката и сега ще сложа от това. Сложих и сега трябва да си ги изтъркам. Готово, сега трябва да среша косата. И да, тези, които ще ми питат, може би, аз обичам да спа с връзна коса. Някои хора обичат да спят с отвързана коса. Да, но аз не ми е удобно, защото се изкупах тази коса катидра на връ. И сега ще се разреша и ще дойда пак. Сега трябва да си сложа нещо на лицето, защото така не може си пак. Трябва да си сложа от този крем. Дали ще стане? Нямам ногти и няма да стане. Да, сега ще се сложа от този фантастичен крем. Готово, сега ще го размажа и ще се върна пак. И като трябва да си напиша в книжното едно нещо, ще си го напиша. Слагам малко гланц. И съм готова. Това беше от мен. Чао!